Здравейте, хора, в едно видео, на което това е четвърти епизод на Gangster Vegas 4. И ако някой не знае, имам код. Да, така. За да получавате известия за всичките ми видеа, цъкнете, пръснете и тая камбана отдолу. И за да правите неща. И за да получавате яки коли, и за да получавате яки коли също. И да получавате яки коли. Ако искате да получавате доста яки коли и някакви специални мотори за вашите оръжия, просто напишете. Да. Къде? Просто напишете кода ми Alex-Spring. Ако искате да получавате яки оръжия като тези, където ми излиза с 50%, с 20% намаление, просто използвайте моя код Alex-Spring, за да получавате яки оръжия и яки коли. Или самолети, които ви искате, които в момента сте пробваме там на летището и там се приятно чакове. Които в момента сте пробваме на летището. Или за военни хеликоптери, просто виждате Alex-Spring за 20% отстъпка на всички оръжия. И бонус пролетно намаление. Пролетното намаление изтича, то вече изтекло да е. Но вече има лятно намаление. Знаете. Искат това се ръководя този озон, аз съм направил този озон, бе. Сегувам се. Значи те просто са ми включили там, мисля, че съм достоверен. И са ми дали код, който може да се използва. И да, хора. Да, и кода. Alex-Spring за всички, за всякакви оръжия. И неща, тук няма никакви самолети, хеликоптери, нищо. Ето знам, защо няма. Момента знам, защо няма. Тук ти ръвна. Да, стрелим. Хора, не знам, ако трябва да трябва с много. Или какво? Ето не трябва. Добре, хора, просто не искам да ходя там, защото съм да се взема самолет. Или какво ти има? Единството, което има е воден самолет и значи искам да... И както казах, кода за самолет. И за яки коли с холограм. А за всички други неща, които искате да карате и са ви мечтани. Просто използвайте другия код. И са ви много любими. И искате да ги пробваме. Искате да ги пробвате винаги. Да ги карате. Просто използвайте другия код, който е Alex-19 за бонус намаление на всички стоки, продукти и играчки от Озон BG. И да, за всички неща, които има в тази игра. И това ще просто кода ми. За да получавате яки неща от Озон BG, яки игри и яки геймърскин конзоли също и коли за вашите оръжия. И вместо коли, яки коли или някакви неща за вашите скрити оръжия и бонус намаление за оръжия. Аз в момента съм написал един код, както там видяхте, че ми излезе едно. Както виждате, там ми беше излязло едно
бон одно намаление на 10% намаление, это роса, это роса. Добре, къде е военната база? Тя е на там някъде. А, е там бе. Прехвърно взема военна хеликоптер, да видите как ще го взема. Предварително го взема, так ми не отидете бе. Тогава не бе си измислен моя код. А дед годишен съм, разбира се. Ако не сте харесали това видео, ще видим на кожата направо ще видя пейбия. Поскажеш това видео, моля, защото да построил се дължил. Пожим за видеото и изражването в Washington. Да, защото тук съм положим за видеото. И ще покрепя за обясняване за вас кодове, места, артилери, периферии, геймърски конзоли, видеото, изрязването, колко трудно ми бе. Дали хора, вие не знаете какво снимате видео, ако не сте снимали бе. Ако снимате вие видео, ще разберете колко е трудно. О, как си ме гоните бе? Спокойно няма военен хеликоптер, но има и 5 значки. Има и 5 звезди. Много хора, здрасти танк. Ха-ха-ха! Ей, военен хеликоптер, здрасти танк. Ага, 3 военни хеликоптера ме учили. О, не можете да ме учелите. Ей! О! О! Ей, гърнет на тея, бе. Добре, хорица. Ай, майка ми! Рихър, това беше... Ако се махнат рекламите, добре, няма якоя защита. Аааа, искам да пребия тази една, само да си изжаля. Китарата, айде. Бам, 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 бам. Аз ще умря ли сега, кажи ми да умря. Ай, кръвта си, лели, кръвта ми си. Лели, кръвта ми си, дече направо, червата ми излязоха. Бам! И бам! Мира прям така. На не полицай. Просто на то чуждес. Бам! И така бам, бам. Там голяма мутра, гледайте, бе, на 5 години за. Добре, на 9 години сами в момента. Аз ставам на 10 години. Септември месец. Хора, ще така гледа, че ги... Бум! Чувам просто да взема... Оповолетистето! Ти казах, ко да боснах полича, нали? Да, боснах полича и казах, шо да се залам. Бя се нарочно ли? Не, здрасти! Дрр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 рrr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 r
Нормально. Какого веса мятных тука? Чекай, не сдержай. Чекай, малко. Няра, ты пушный. Споку. Споку, кати кажем. Споку, не что кати кажем. Чего же? Ай, умирай. Гади на дырта. Эй, гляди, полицейский, ты кулей, ты же там какого. Какой праздник, не знаю. Спрошу, что ж, эй. Ха-ха-ха-ха. Бэб, чё-то мне не может досвискать. О, полечу я. Сколько лет. А, здравствуйте, Пич. Пич, Марко, Зянче. Там, Мири, Мири, спотовайте, мой. Космистан, это лежит в квадре. Прай тебе. А моя...
Bum! Mas há mais de um breve, as horas tipo de já e consta. De breve, agora, é que foram, não é roxo, não podia se perguntar. Se as perguntas, nem pensei agora, não te sabe. Dá para ver se eu fui, não, mas do mene. E policiaite, e está aí que a voa, né? Helicóptero. Dê-me da hora. Subadão, não é coisa que nada. Esteja no helicóptero. Espri, tchau. Autobus, espri, tchau, cai mal, co. Né, tchau, que mal, co. Oh, aí estás com a chave, mas para ver como deu agora. Ai, o Mike. O Derek chama na cua. E vem na aposta, não. Com o prazo. Tô speech. Desce, já não. Mereciso. Com a pizza. Ai, como é assim, normal, nick, né, cadeira. Há um mono. Né. Recorro assim, isto nem me está, não. E desceu, acho que eu usava também com isso. Acho que caramba. Isso aqui está esperando também com isso. Espera que não me ganhe o chupé. Braço bom assim. Então estamos de olhar tudo de vir a qualquer dia meu bem, não. Laura é uma menua, é uma grande escúpia. Está cá de hoje, está a mítica. Ousa, e a prédios. Que não é. Isto não é, não é? Isto é meia para ver se. Tic tic aqui, chame do berda aí. Piu, piu, piu. Né? Uma boa sky. Dobri. Можда е полицейски участък, затова сте отида горе. Има гума 500 лора. Чем на върха и кой има? Скук. Само как бях пълно след да си изразвам много хора. Добре хора, вижте сега тук. Май, никъде няма полицейски участък, освен това. Добре. Може това е полицейски участък, може и да не. Кой знае, ако е, значи трябва да има полицейски хеликоптер. А то няма, значи не е полицейски участък, така някаква тъпа фабрика, която я мразя и си метнах, останах на малко в живот. Право, ако падна, тук ще умра. Добре. Да. Браво, хоре. Типа, че ми брикам тук. Ще бих си пари. Пръсти маш тук. Защо няма яка? Ирт каса. Ирт кара ти. Бам на мута сак. Бам! Тъска има така? Смакър. Добре хора, съм там в бариера. Която е скучно и отиваме там, там искам да видим какво има. Може да има. Добре. Добре, гара, свампам. Буквално съм буквален.
Искам да проверя местата. Той какво нещо е за Бога? Той какво нещо е, майко мила? Той какво нещо е? Добре хора, искам само да видя дали това е пледият участък пък. Явно не е нищо.